Аз така съм слабо. Добре. Аз се сравнах първата част, тъй че тогава се беше интересно. Добре, като резюме тогава, накратко, Мещастик, въз основата на лора. Това е един фърмуер, разработен от една американска компания, но въпреки това е open source. Идеята е въз основа на LoRa радиопротокола да се създаде меш мрежа без децентрализирана, без конкретен сървър, като всяко едно устройство, което работи с въпросния фърмуер е и ретранслатор, т.е. препредава сигнала, който получи. Има различни типове роли. Обикновено по дефолт ролята на фърмуера е клиент, което е приема и изпраща. Може да е само mute клиент, така наречен, който само не транслира. И с минимални усилия, с ефтини устройства, въз основата на ESP32 и LoRa чипове, основно SX1262, мисля, че беше основния, който поддържат. За около примерно 30-40 лева може да се направи устройство, което да препредава. За кратки съобщения, естествено. Основно хората го ползват за телеметрия и да си говорят. Някакви SMS подобни неща. Във Варна като че ли няма, освен моите 3 нода, които съм пуснал. Надявам се, нали, с тия неща хората да пуснат някакви техници нодове по терасите, така че да се получи истинска мрежа. В София като бях, поне това устройство моето виждаше при закачането още веднага виждаше 70 нода. Което значи, че хората активно си говорят и си обменят някакви неща, не знам. Така, всеки един нод, когато бъде свързан с MQTT и е свързан с Wi-Fi, може да стане като gateway през интернет и да се свързва с други локални мрежи, които да си обменят информация. Тоест, физически, ако са много отдалечени един от други, MQTT по един MQTT сървър можеш да свързваш две отдалечени мрежи. Реално. И днешния разговор, общо взето, понеже се задълбах в MQTT и някои други такива интересни неща, реших да го споделя, защото е доста интересно. Така, я да не сега какво, че аз вече забравих, вчера писах лекцията и така, основната информация за MQTT и как да се настрои Мещастика на този адрес, който е на самия Мещастик.org. Мещастик имат публичен MQTT сървър, който се ползва, но хората казват, че е хубаво да си ползваме собствения, защото да не се задръства общо взето. Имат някакъв бандвит, който трябва да спазват. В фърмуера може да се вкара въпросния адрес и нещата се вързват. Тоест самия нод може вече каквото получи или изпрати да минава към брокера и всички останали устройства, които са вързани към този брокер, ще получават същите неща, дори да са на физически доста отдалечено, на физически доста голяма дистанция. Другия вариант е собствен брокер, Mosquitto, най-лесния, най-разпространения. Сравнително лесно се настройва. И аз си направих общо взето, т.е. пуснах един такъв на едно Raspberry Pi вкъщи, което нали, съм го пайпнал към въпросното IP. Как може да се свърже устройство към MQTT брокера. Единият вариант е от терминала, това е малко, нали, хардкор, общо взето, защото има си UI за тия неща, но с Python скрипта Meshtastic, който се инсталира с pip install, може през Wi-Fi, ако самия нод е закачен към рутер
или директно през UART, като се, нали, като се напише съответния UART. С флага getMQTT общо взето излизат настройките на конкретното устройство. Ако искате да променяте някои от тия настройки с флага set и съответно стойността. Сега тук те са като, как да кажа, като някакви класове са, очевидно. Тоест, ако напишете getMQTT, ще излезе всичкото, обаче ако напишете getMQTT enable, ще излезе конкретния, какво се казва, обект. Ти адвокат ли си? Да. Сигурно си на едно. Как на едно? Не си на едно. Не. Мещастик. На мещастик само. На мещастик. Така, от тук най-важното нещо общо взето е основният канал, на който публикува мещастик. Това е MSH EU868, това е, нали, за Европа общо взето честотата. Можете да си направите някакъв подтопик, на който да се публикува, но това е основния, който е по препоръка, нали, на самите мещастик. Тоест, тия неща могат да се сетнат през CLI, може и през приложението, което се инсталира на телефона, може и през веб интерфейса на самия Note. Това е през приложението за iPhone, на Android е малко по-различно. Но на първо място, за да върви MQTT, трябва нода да е закачен за Wi-Fi, иначе няма на къде и откъде да препредава данни. Така че се пуска Wi-Fi и след това в едно от подменютата на Settings се избира Enabled. Сега това MQTT Client Proxy е хубаво, ако сте вързали телефона си за нода, тогава телефона става като рутер на интернет за самия нод. И ако нещо се получи през лора, телефона реално препредава към интернет, към брокера. Хептен е разкачено. Хептен е разкачено, да. Сега за Encryption Enabled Disabled, аз съм го оставил по дефолт. Това е за криптиране на самите лора съобщения. Адрес, юзернейм, пасворд, root топика, това е ясно. Това е важно, JSON Enable, защото в обикновено по подразбиране протокола, по който се предават съобщенията между външни устройства и мещастик е протобуф на Google Protobuffers, които са общо взето байтове. За да може по-ефективно да се използват с някакви външни клиенти за предаване на информация по MQTT, е хубаво да се включи JSON, за да може в нормален текст да се пишат и приемат съобщенията и да се четими. Сега това е хубаво и за дебъг, хубаво е за ако искате да прехванете някакви данни, които минават през брокера по лора мрежата, искате да си ги набивате в някаква база данни, предполагам. Има киричка на дисплеите, направите какво в момента билдън фърмване за този часовник, може да се дисплеят кирилица дори на телевизора. Добре. В смисъл, през приложението няма проблем. Въпрос е... Embedded устройство няма проблем, като твоето. Аз мога да... Не, то може да показва, просто не мога да пиша, защото на клавиатурата ми няма кирилица. Абе, знам, че ще разлика от тази клавиатурата ми работи. Не, чак толкова не. Това е доста... Това е с 40 години по-ново. Клиент може да се настрои, примерно да прави фен-аут, топици. Може да направиш всичко, в смисъл да, абсолютно нормално. Ти си задаваш root топика, на който искаш да публикуваш или да слушаш и на него. В смисъл един е топика, защото все пак е някакво embedded устройство, не ти е... Един топик, да. Един топик и вече от брокера. Вече ако искаш с някакви скриптове, може да си го разнасяш на където си искаш. Защото, принципно, дадете начин информация, примерно за телематика. Втория, датите е самия топик. Значи, топика е там, където конкретно устройство публикува. Вече самия payload, който слагаш в този топик,
Там вече ще стигне малко по-нататък за него. Там има различни типове. Точно така, да. Да, през пейлода. Еми такова е сега. За 250 байта съобщение няма колко да го разбуташ повече. Телематика, за бърза телематика. Прямо как го правят спортовете в Лиман, в Формула 1, топика е цялата метадата. Ама лората не е бърза. В смисъл, тук е един от най-бавните радиопротоколи. Да. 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 Сега ще видиш в пейлода са повечето неща. Така, го казах за MQTT Client Proxy, т.е. ако нямате наблизо Wi-Fi, телефона, ако е свързан през Bluetooth, реално взема и пренася MQTT данните. Така. Намерих общо взето начин как през терминала да слушам и да правя дебъг на целият този трафик, който минава през MQTT брокера, ако е закачен конкретния нод към него. Това е някакъв специален топик, който е във фърмуера и всяко едно съобщение, което влезе или излезе през самия нод, автоматично минава в този топик 2 JSON. Това е за да може самия фърмуер обръща протобуф, го обръща в JSON и за да може после да се чете примерно от москито, както е в момента. Ако искате да публикувате нещо, пак се публикува в въпросния JSON и тогава фърмуера пък обръща обратно JSON, на който му подавате, го обръща в протобуф и го изпраща вече към радиото. Тоест, това е системният топик или е само за дебъг? Не, това е системният топик. Тоест, ако искаш да комуникираш с нода по JSON, публикуваш точно на този топик, защото това е топик, който той е в смисъл обръща JSON, на който му подаваш в протобуф. Реално. И тук е вече, това е меседжа, нали, който го подаваш към брокера. Това ти е payload реално във въпросния JSON. И от до тип и payload вече какъв ти е на самото съобщение. Тук интересното е, че това нещо from всъщност е десетичното представяне на ID-то на самия нод. Защото нода го представят и в hex и представят го в decimal. Но в JSON го приема само като ако го представите в decimal. Тук трябва да знаете към кой друг нод искате да изпращате. Какво пращаме? Получател, подател? Точно така, да. Но тук пак е в decimal. Трябва да е в десетично. Ако не се напише това tu, съобщението се изпраща в основния канал към всички. Общо взето. Всички, които са в самия меш, или? Всички към самия меш, които слушат основния канал. Това е по дефолт всички устройства общо взето. Така че като общ чатрум. Но този чатрум е, как да кажа, той е пресет на определени радионастройки. Които те са закачени са като цяло? Как да са закачени? Примерно, ако някой се закачи на този топик като... Не, то не е топик, това е ID на устройство, което ще получи съобщението ти. Ти в момента, значи с това съобщение, ти си това устройство. Да. И искаш да изпратиш по лора, искаш да изпратиш на това другото устройство. Да, другото устройство, това tu, обикновено не е закачено за MQTT. Тоест аз изпращам по интернет, чрез брокера изпращам до устройството, което е закачено за Wi-Fi. Да. И това устройство го инструктирам с този payload да изпрати по лора до това устройство. Това прави тази команда тук. И ако не напишат tu, това нещо, общо взето устройството, което е закачено за брокера, то ще изплюе в основния канал до всички устройства и всички, които го приемат, да, ще получат въпросното съобщение. Сега този тип тук, това send text е текстово съобщение, но ако се напише тук телеметрия, което служебно се пише, аз не съм много сигурен, не съм го тествал, но ако е телеметрия, тогава payload ти е друг JSON, който е с
вече с стойностите на конкретна телеметрия. Ако имаш закачени някакви сензори, те влизат, типа на съобщението е телеметри, а пейлодът е вече съвсем нещо друго. Сега ще го покажа на това. Това е телеметрията. Тук съм слушал, общо взето с Mosquito Sub, съм слушал топика и когато това устройство в ъгъла, което има закачен сензор за него, изплюе телеметрията си, това се вижда в брокера в момента. И важното е пейлода, общо взето, нали, нещата, сензорите, които не са закачени с нула очевидно, защото ги няма, но явно фърмуера е така направен, че всички поддържани сензори влизат в този пейлод, независимо дали са закачени за него или не. Последния тук съм повече. Само да питам за брокера, реално погледнато, ти може да си го слушаш, нали? В крайна сметка може да си го случиш от там вече. Да, смисъл, абсолютно да. Значи единственото, което не можеш да правиш е директно съобщение между два нода, ако ти нямаш публичния ключ на получаващия нод. Реално. Защото ти тогава това е криптирана връзка между два отделни нода и няма как да разбереш какво се случва. Ти го виждаш като радио съобщение, излиза нещо, но то е криптирано. Няма как да го видиш. В публичния канал, понеже всички нодове по подразбиране имат вкаран ключа за този канал, затова се виждат. И това е телеметрията общо взето, която се вижда когато се абонираш за Mesh EU868/JSON. Като телеметрия. Така. Тук идваме вече до интересната част. Един пич е направил BBS, който може да се пусне на Linux някаква машина. Писане на Python. И идеята тук е следната. Значи, тъй като нодовете може да се закачаш към тях, нали, по Bluetooth, по Wi-Fi и по сериен порт. Когато устройството ти е пуснато по Wi-Fi, този BBS е така направен, че се конектва към въпросното устройство. И реално действа като някакъв тип бекенд, а Mesh нода действа само като радио входна точка. И това си е общо взето едно времешен BBS. Влизаш т.е. ти изпращаш съобщение, BBS съответно ти връща по лора обратно. Има някакви интересни неща, като бюлетин борд оставяш съобщение, може да оставиш конкретно съобщение за конкретен друг нод, нали, който само може да си ги чете нещата. Конфигурацията не е кой знае каква, имаш два варианта, едното е по TCP, нали, устройството, където работи лората, другия вариант е ако директно с UART си закачен, т.е. Linux машината, която може и там. Linux машината, ако е закачена директно с едно USB към нода, тогава никакъв проблем по серийния порт да си комуникират. Това е минималната конфигурация. Общо взето аз вкъщи съм направил по Wi-Fi, тъй като моя нод е на комина и ще ми е трудно по сериен порт да го пусна додолу. Така в дясно общо взето изглеждат съобщенията. Аз мога да направя после един експеримент. Тук ще инсталирам на лаптопа BBS-а и примерно вие от някакво друго устройство можете да пробвате така, значи когато при първото съобщение към нода, който обслужва BBS-а, излиза това меню Quick Commands, BBS, Utilities, Exit. И оттам насетне е нещо като сесия, която се следи от BBS нода. И може да се избира, нали, общо взето mail. Това JS8 call е нещо свързано с ham радиото, което аз не го разбирам. Който има лиценз, ще знае най-вероятно за какво става дума.
Така, изпращате произволно съобщение и след това нали, достатъчно да изпратите като отговор към BBS първата буква, нали, от менюто и то ви връща следващото меню. Малки и големи букви няма значение, Python кода ги сменя на малки букви всички. Можете да изпращате и оставяте имейли към други нодове, които са вързани към конкретния BBS. Интересното е, че в конфигурация, това пропуснах да го отбележа, че ако можете да синхронизирате отделни BBS-и, така че ако вие изпращате съобщения до един, това съобщение ще се синхронизира с други нодове, които обслужват други BBS. Тоест има буквално, да, има свързана мрежа. И дори физически, примерно, другия човек, на който искате да изпратите имейл или съобщение, да не е физически близо, той ще се свърже с местния си, локалния си BBS и ще си получи имейла или съобщението. Така, как се пише съобщение? Първо се пише subject, после се пише съобщението и в отделно съобщение трябва да напишете end, за да знае BBS кога приключва. Общо взето като имейл протокола е направено. И след това, ако изпратите на имейл на някой и BBS е в обхвата на човека, на устройството, което получава въпросния имейл, той получава съобщение директно от BBS. Има някакви други опции в самия BBS софтуер, някакви статистики по хардуер, който е бил чут някога от BBS-а или по нодове, ако искате конкретен нод, някаква статистика за него, кога последно е бил видян или чут от BBS. Така, публични съобщения, това са реалния BBS бюлетин бордовете. Горе-долу е по същия начин. Аз тук си поиграх, пуснах един urgent в някакъв urgent message, който е в... Общо взето това са каналите General Info, News и Urgent, които предполагам, ако си пипне BBS софтуера, скрипта, може да се сменят или най-малкото да се преведат на български. И писането е по същия начин, общо взето някакъв топик, нали, съобщението и се завършва с end. И в момента обаче, който го публикувах като urgent, реално самия BBS изпрати в общия канал, че има публикувано urgent и всички нодове, които са в района, в покритие, го получиха като urgent. И можеше да, нали, съответно да се отвори. Така. Ето тук го показвам всъщност това нещо. Това ми е в основния канал излезе и може да се прочете. Сега има някакви шорткътове, без да минавате през всичките тия менюта, нали, B, M и така нататък, може с ето това горе CB, запетайка urgent. CB е check bulletin, мисля, че е нещо такова. И това е шорткът, където директно да ви покаже конкретното съобщение, което е пуснато. Няма нужда да се минава през няколко съобщения. Директно. Така. Има ли цели, примерно, мултикаст да попратят от него до него? Не съм сигурен да ти кажа. Най-вероятно... Не сме заинтересовани до конкретно съобщение да го получим само на двамата, защото се другите не Не съм дълбал чак толкова, да. Имам само два нода. Не знам. Не мога да тествам, да. Тествах само основните неща. Чак такива, нали, corner case не съм гледал. Така. Антени и Wi-Fi са доста такива. Създават доста пречки, тъй като пак споменавам, моя нот е на комина, трябваше да правя един Wi-Fi repeater, защото рутера ми е отдолу, а пък, нали, има...
интернет и по интернет. Неща си поддържа интернет порт. Ами, защото трябваше да направя бързо презентацията. Нямам време за опълвам Ethernet. Виж сега, скълъпих нещата, така че върви с един... Да. Така че, за да работи правилно BBS-а, трябва много хубава връзка с интернет, за да може да... Или най-малкото... Не интернет, ами по-скоро локалната мрежа, защото аз нода ми е вързан по Wi-Fi. Защото иначе пропуска съобщение, аз му пиша нещо, не отговаря. Виждам, че съобщението е получено по лора, обаче след като го процесне сървъра, нищо не ми се връща обратно. И се къса връзката между лора нода и самия Linux кутията, която обслужва, нали, BBS програмата. Затова е важно да има хубава връзка, общо взето. Както навсякъде, не? Нещо да закъснее там. Еми да, защото то изпраща реално 3 последователни съобщения. Когато изпращаш от един нод на друг, изпращаш 3 последователни. И ти, ако изтървеш едно от трите, поради някакъв Wi-Fi проблем, всичко тия по дяволите. Еми, в тия трите, ако влезе някаква корекция, влезе, нали? Иначе няма как да стане. Да. Сериозно. Не вярвам. Съм софтуер. Имат. Да. Та интересно, принципно, нали, всичко може да се направи, защото нещата минават по основните канали, така че всеки един скрипт, който е отзади, аз на Иван казах, си правих експерименти, примерно пайпвах Kaosei, това на Linux-кото, нали, кравата, която говори, го пайпвах към лора и си получаваш от другата страна. Малко изкривена крава, защото явно някои от символите някаква изкривена беше. Ти превръщаш карта бик. Да. Примерно, да. Самите джамки от Никовски не бъдат не жамки. Така ли? Bulletin Board сервис. Да. И така, общо взето мога сега да сложа един Има ли Q&A? Q&A сега, ако искаш Q&A. Има ли как, примерно, към някакъв възел да сложим датчик и този датчик как се конфигурира, за да могат други участници в мрежата да получават данните им? Трябва да е специален възел или мога просто да забъткам датчик за него? Значи, първо, фърмуера не поддържа всички датчици. Има повечето по I2C. Основните за температура, налягане и така нататък. Поддържа няколко, които са по сериен порт. Основно GPS и още нещо забравих, кое беше. Субконтакт. Отворено, затворено. Да, има за такова, за следене на пулсове. Тоест ти можеш да си... Като на един модем искам да го сложа, примерно да гледам камера. Можеш, но логиката ще трябва да си я направиш, нали, след като получиш. Въпросът беше да ни правим така нещата, че да не се получат на криво. И ако има готови неща, по-добре да използваме тях. Може да разгледаш формуляра, има поддържаните сензори. Въпросното нещо, което говориш, има едно от GPIO-тата поддържа input и е точно за ниско-високо ниво. Тоест, ако импулса, който ти минава е ниско-високо ниво, може да си ги следиш и това нещо да ти ги подава. Трябва ли специално да окажем на фърмуера по някакъв начин, че този входоискоч ще се използва за тази работа? Не, значи едно от, чакай малко само да върна назаде, ще видиш в JSON телеметрията, където е. Чакай само да видя. Значи това са ти поддържаните сензори. Чакай само да видим къде е. Voltage, дали беше това AIQ, не съм много сигурен. Може би е Voltage, не съм много сигурен. По-скоро е това. Да. Може да си го пресиш като съобщение бакенда, да си конфигурира към JSON. Можеш, да. Можеш. Но това е нещо стандартизирано, нали? Заради това, да. Как правим самата конфигурация? Мен това не ми е ясно.
Коя конфигурация? Да настроя примерно сега тук пети фактически да стане на вход и там да сложим. От приложение. Значи имаш три варианта. Едното е с CLI, другото е през Android приложението или iPhone приложението и третото е през има Web интерфейс. Трябва да е enable на IP, за да се закачи по Wi-Fi. Точно така, да. Точно така, да. Най-лесно е с серийни, защото мушкаш го и с CLI командата си ги настройваш оттам. Хубавото е, че това излиза като тайп на съобщението телеметрия. Нали? Затова е хубаво, защото може да следиш просто по този етап, иначе може да наблъскаш всичко в текстовото съобщение. Никакъв проблем не е. А такъв е обхвата на мечта, стигне на всеки дали обхвати, бе? Ами, тук няма много обхват. Това е идеята, нали? Хората да си направят нодове, да си ги сложат по... Да. Значи има роли. Обикновено по дефолт е клиент. Клиента хем изпраща, хем ако получи чуждо съобщение го препредава. Да, може да го направиш само репитър. Тоест само препредава, да речем. Всичко е софтуерно общо взето. Каквато роля му сложиш, такава роля я играе. Може да е само клиент mute, т.е. ти да работиш като крайен клиент. Ако получиш чуждо съобщение, не го препращаш. Това пести батерия, примерно. И не напълва канала. Да, абсолютно. Това е идеята, да, меш. Моля? В такъв случай могат ли да се штракат реле? Тоест да прати съобщение и да штракне реле. Можеш, ама някаква... В смисъл, кое да ти штракне? Нода да ти... Нещо е тук на мобилното приложение, а пък някъде там штраква реле. Можеш да го направиш това. Да. Значи всичко, представи си, че минава през снимките. То освен системния топик, ти можеш да отидеш към системния топик и да направиш какво. Абсолютно, да. Ти можеш да смениш системния топик на съвсем друго нещо. И казваш, Штракай. Да. И всъщност, ако знаеш форматите, а най-якото ще е AI го закачаш. Кой е да закачвам? AI. Да. Че с Том Круз мисълта невъзможна. Аз го гледах, да. И заспах. Значи, в крайна сметка, така се комуникираме. Накрая се разпознават и прави. Да, така е, да. Защото агент по лората е яко да. Да. Става, нали? Трябва да събереш 200 и колко беше? И 30 символа на съобщение. Да. И затова не е препоръчително всъщност да се пускат кирилица, защото нали, UTF са няколко байта и ще ти изеде съобщенията. Да. Пък и идеята е да не се задръства ефира общо взето. С ненужни. Те какво алгоритъм използват за пращане на съобщението и получаване? Имат някакво SDK там за микропитон, това онлайн? Ами, те са го билднали на C цялата, или на C++, не съм много сигурен. Специфични алгоритми са стари, които са за lossless комуникация, ги използват в космоса, зато исках да питам. Или има там може да го обяснение? Ами не, в смисъл те ползват единственото. Говориш е част от лората. Нали? Не може от софтуера на мещатика е част от лората. Иначе ще губи, да. Именно поради същата причина мещастаджиите препоръчват да се ползват новите чипове, защото има подобрение точно за което е алгоритъм. Да. Така. Но като е семчесто е семчесто. Може да обличиш, да имаш нолята, които прехвърлят, може да сложиш такъв телефонна антенна, само да препраща сигнала в определена посока. Може, ама изпращащия трябва да ти е с насочена антена, предполагам, или? Лората, той се е сигнал. Да. Тук е такова, пък там горе имаш нещо и искаш да го насочиш към тебе. Чисто механично може Да. нещо като пасива. Или голям пред тебе, пасивен рутер може да Това, за което говори, се използва при радиолюбителите, основно на ниски честоти, но да, така се прави. Те не ма комплексирайте, аз не съм радиолюбител. Какво мъркаш? Погледай се. Какво да... Джейсън. Ясен. Да.
И така, общо взето идея... Моля? 30 лева, няколко листа да излезе се добавят се научават въпросите и Да, научаваш. предполагам, да. Между другото, който има позивна, може да се я слага тук, има специално поленце и може да се я слага в това. Не само на BBS, а на самия нод може, всички нодове, които притежаваш, може да си сложиш позивната. Мотивирано такова, много ми път, но също къде се намираш, просто изпращаш го. Абсолютно, да. И готино идеята беше, нали, че тук може да направиш сървър, който е свързан с интернет през MQTT брокера. И може да си правиш частни мрежи, нали, общо взето през MQTT. Добре, айде да направим една демонстрация тук за това. Айде, че... чакай сега да видим. Трябва да го смъкна, аз не съм го смъквал. Чакай да видим къде го закача той сега. Сега, ако някой иска, може да се закачи. Пробвай да пишеш на VBL. Да пишеш, изпрати някакво съобщение на VBL. Как да му изпратя съобщение? Не знам как да ги прати неща, разбираш? На телефон, съм всяко време. Чакай. Къде ти е BBL? Чакай сега, ти си на... искаш BBL да... Не, чакай сега. Искам да ми местиш пръстите, пък аз да го цъкаш, защото ти ще го нацъкаш тази за 15 секунди, пък те трябва аз да го... Горе на лапите елементи ли? всяко. Така, чакай сега къде беше. Ето, директ меседж. Така. Сега пишеш тук, примерно, нещо си, напиши една буква там, примерно да се активира. Там би трябвало да се активира вече DBS-а. Пиша. Изпрати ли му? Добре. Аз ще не получавам. Ето, получи го. Ето. И съм го написал на английски. Нищо ли? Явиш, върна ли ти нещо? Да, то някакви неща, дето не ги разбирам. Тя деца съм го. Да. Сега, виж, това ти е менюто. Първата буква избираш от BBS-а ти върна меню. Сега дай например... Б ще напиша. Да, напиши Б. И сега сервера оттам ще ти върне. Обратно следващото меню. Ето. Мейл, бюлетин, чанъл. Дай на бюлетини. Трябва Б да си пак. Не съм познал. И сега ти върта, ето which form you like to general, напиши примерно info. Бутвата му ще смениш и и сега ти пише, какво почна да разбира, какво хочеш да четеш? Напиши Relation. Напиши, то няма нищо сега, напиши какво. Да пуснеш нещо. Какво за пускане? Да. What is the subject? Напиши някакъв subject на съобщението. Нещо си. Само глупости ми да пиша. Нищо не пиши глупости, Чакай да видим. Да знаеш? На запис сме, да. Пиши глупости, да. Ще ги изрежеш. Сега бодито на съобщението, може би. Какво стана, бе? Хубава работа, че заспа. Ето. Така. Сега напиши end, за да приключиш съобщението си. Така, your bulletin ABC has been posted to info. И сега като отидеш на бюлетин... Пиша Б. Да. После отивам на Р. Да. Ама едно по едно за сега. Това е като днес менюта на операторите с бутони. Точно да. Точно да. Така. И даваш на read. И ето виж пише... Да, info has one message. Ето виж. Даже пише. Не и Р трябва да напишеш. Не бе, аз не съм такова. Още съм в инфо менюто. Ами трябва да почнеш от начало сега. Нещо си... Той Петров се теглиха по 2 дена. Може би можеш с шортката да ги таковаш, да отвориш директно съобщението. Пускат буквички. По-скоро с шортката. Къде си сега?
Ето сега си на... Какво си? Пак те върна от начало ли? Да. Даже спря да ми говоря. Аз съм дисконектен. Какво? Дисконектнали са? Аз бях закачен за този мещастик, а сега За кой ме щастик обаче? сега Може би за този другия? беше. Какво? Добре да... Заплатил телефона явно. Чакай малко. Чакай, ще изпратя аз нещо от тук. Така. Отиваме на Варна Лаб Телеметри. А сега мога ли пак да се закача към този 8B? Можеш, да. Можеш. Няма да тропна някакви. Не. Така. А защо не получавам нещо? Какво стана? Нещо получи. Ама по лора или по... Но 1, 2, 3, 4, 5, 6. не на камерата. Не пред камерата. Which board would you like to... Така. Иначе ми угасне дисплея, явно и аз не съм 100%. Явно да. Аз обаче сега трябва да го забравя това устройство. Как се казваш то? Ама защо не получавам аз стримите? А как се кръщава устройство в фърмър? Има ли някакъв флаг, който отигам? Как го съкръщаваш? Как го кръщавам? Обикновено взема последните два... 4 на макар Да. Да. Но може да си го промениш както си искаш, общо взето. Откъде го правя? От name, от user info, мисля, че беше. На... Супер си. Long name, short name. Short name е за... Short name е това, което нали, се препредава иначе. Има на менюто с Да, всичките междове. Да. Ами няма да го преминавам, сам ще запомня къде е. Да. Иначе, чакай да видим аз мога ли да изпратя нещо. Ако се конектна към него и аз. Аз не мога да си изпратя на себе си пък. Защото ползвам онова с телеметрията, го ползвам за BBS. Сега са дисконектна. Не, се дисконектва. А къде го приложение? През Bluetooth може няколко, така? Не. Не, ти си закачен за това сега, нали? Да, и пробвай да изпратиш на въбъла нещо. Всъщност много на това с телеметрията. Да. Как да се Ама с... по телеметрията? Тя излиза автоматично. На всеки 15 минути. Да, това е менюто. Сега отиди и прочети на Орлин съобщението, което го изпрати. Сега ще прати на бюлетините. Ще цъкнеш в Info Channel, начало ти говоря. Сега отиваш в факт в Б в Bulletins. Може кажа, аз съм английски. Добре. Бъги давам да го ползвам. Кое? Той нещо. Не. Още по-добре. Так му повече хора да сме, да има по-голяма мрежа. На Юля го замръзна на същото място, за знаеш, може би нещо ще... Ами, възможно е, не знам, пак ако Wi-Fi и всякакви такива истории. Ето пак ли тук замръзна? Ето го. Да. Там замръзна, и аз там замръзна. Urgent. Сега ако напише ще... Там серия искам. X трябва да напишеш за Exit. Серия, там серия. О, това е много яко. После Excel-а. Excel-а. Успя ли да стигнеш до... Първи съксес. Какво съм детина, човек? Що Excel е много така? Ето съобщение, сега трябва да напишеш едно, за да прочетеш неговото съобщение, защото виж, изписва ти... Само че май е старова момента. Ти на Хикс. Аз съм аз. Добре. Ето го. From ADC кого на 25 от ADC кой ното да е този нот. Body пише. Subject ABC. Това е да. И може да пишеш директно имейл, нали, ако напишеш това е директно от нот към нот. Мога да кажа на английски как, когато е много бобо. Как? Защото го взема. Добре. И тъй, общо взето. Това имах да кажа. Форума е готов, да. Добре, хайде спирам записа тогава.